Яна вчера сподели една идея, когато говорихме за новото училище. Защо да не се изучава френски език в това училище? Възможно ли е това да се случи? И трябва да се случи. И трябва да се случи. Ако не ще направи всичко възможно, за да стане. Ако няма друг учител, Яна ще е готова. Да, пак. Аз съм готова пак да стана учителка. Значи, да започне. Аз заедно с професора и с всички, които са около мен, случвам неща, които казвам и не са възможни. Такова нещо беше и гимназията, професионалната гимназия за компютърни науки и математически анализи, професор Минко Балкански. Никой не вярваше миналата година, че ще се случи гимназията. Въпреки всичко, първият прием беше направен, а пък сега вече е втората година за гимназията и носи името на професор Минко Балкански. В една чудесна сграда, нова сграда. Сградата е готова, ремонтирана. Да. С най-добрите учители и ще има най-добрите лаборатори. И спора беше дали е национална, дали е само за Стара Загора, общинска. Сега втория етап, парите са осигурени, почва да се прави общежитието и вярвам, че ще бъде национална. Даже, понеже аз казах вчера, че съм мечтателка, си мисля, че има толкова много българи, които децата им са в чужбина и сега искат да дойдат на нашите училища, защо не пък някой от тях да бъдат записани и в новата гимназия. Защото специалностите са много добри, перспективни са. Ето така трябва да мислим. То ще бъде едно елитно училище. Едно елитно училище. Как се създава едно елитно училище? Като има най-хубавите учители и неуморни, всеотдайни. Аз се чудя как може да изтърпят. Имаме учител, който денонощна работа. Това е, но това е... Те са се предали на това, на децата, на образованието. И да имат едно такова място, е още по-добре. Да имате една хубава лаборатория е още по-добре. Така, че най-амбициозните деца ще бъдат привлечени към това.